Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор. Наблизо се намира и храмът на Изида. Разположен е на остров и е достъпен само по вода. Той е един от храмовете, преместени при строежа на язовира. Освен на кея, на самата лодка също има търговци. Предлагат ръчно направени гребнички и медальони. Остров Филе днес не съществува, а храмът е пренесен на остров Агилика на 500 метра от първоначалното му местонахождение. Счита се, че това е мястото, където е погребан бог Озирис и се посещавал само от жреците. Реконструкцията се извършва изключително прецизно. Запазва се оригиналният вид и разположение на комплекса. Дори се озеленява островът, за да прилича на предишното местоположение. Храмът е издигнат по времето на Птоломейската династия като център на култа към богинята Изида. Централната част е с нейни изображения. Храмовете са били изрисувани с ярки цветове, парченца от които могат да се видят на някои места. Вградени са скъпоценни камъни и злато. За украсата само на един храм са използвани до 1 тон злато. Този комплекс всъщност е едно от последните останали места, където древната религия оцелява след пристигането на християнството в Египет. Официално е закрит през 550 година. Тогава ранните християни използват главният храм на острова като църква. Това е причината за оскверняването на някои от фигурите на древни богове, тъй като ранните християни често се опитвали да премахнат езическите изображения от новопридобитите си светилища. Изида е древноегипетска богиня на магията, символ на семейството, хармонията, мъдростта и брачната вярност. Египетските жени търсят помощта на богинята, когато техните деца са пострадали от ухапвани от скорпиони и змии. Отъждествявайки раненото дете с Хор, синът на Изида, се надяват да получат помощ от състрадателната майка. Изида може да бъде видяна и в изображенията по ковчези и саркофази, като жена с трон на главата и криле, с които закриля мъртвия. Вечер атмосферата в храма е неузнаваема. Както при други храмове, които посетихме, тук също има специално осветление. Понякога дори се прави и светлинно шоу, за което казват, че е особено впечатляващо. Храмът на Изида е главната забележителност тук, но на острова има още няколко по-малки храма, които също не са за пропускане. Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор.